новото издание на романа Подигото са заменени 6000 думи и изречения. Архаичните думи са преведени на съвременен български език, за да бъдат разбрани от младите читатели. Поне такова е обяснението на Нели Стефанова. Така чимшир става вечно зелено дърво, чучурче чешма, глътка гласове и ятаган сабя. Разбира се, аз препоръчвам на тези издатели тиража, който са вече реализирали и са осъществили, просто да го вземат до последната книга, да го изкарат на някоя поляна в гората и да го запалят. Или на определени за тази цел места. Просто трябва в семейната среда, в училищната среда, всички ние да концентрираме своите усилия за едно по-добро обяснение на този роман на децата. Не трябва да губим езика си, културата си, изгубваме идентичността си. Без вас в българската литература няма да съществува. Аз деля българския народ на две групи. Тези, които са чели Подигото и тези, които не са го чели. Подигото е нашата история, заявиха протестиращите сопотчани. Готови сме да блокираме пътя, който е пътино 6. Готови сме да отидем на жълтите павета, всичко каквото е необходимо. Разбира се, аз ще поискам срещи с министър-председателя, с министъра на образованието да дискутираме още така веднъж темата. Защото това не трябва да се подминава и не бива да поставяме на колене българската история. Не редактирайте гения, не опростявайте словото. Езикът е свещен и е на нашите деди. Това гласят плакатите, издигнати от гражданите на родния град на Вазов.